Някакви пророки причаса, къде им сте на сигурени места? Да ви покажа какво правим, докато вие най-геройски излекувате и пращат обратно хората да работят. Ето ви как изглежда пътя за Белград вече. Аз и пред 46-та операция отказвах, казах до изманица, просто съм възмутена, не мога, аз в 6:30 да посяка ти храни гаси и да ми излезе ни един лекар, който да се гледа пациента си класно. Да лекуват пациентите е изключително важно и аз винаги съм казал, че колегите не трябва да се страхуват, когато са изкарали заболяване. Гледай, гледай как ме са там, малко, погледни брат. Погледни бе. Красота бе. Красота. Точно така е. Затова сме фронт. И това е изключително важно. Докторите лекуват, оздравяват и връщаме на производство. Човек по човек. Който е здрав, иде да работи. Работата носи свобода. Работата носи доволство. COVID пандемията иска оптимизъм. И връщаме на производство. Докато в рамките на целия Европейски съюз остана на нивото от нивото от август, което е знак за слабо приключване, но рекордно за европейската икономика 3 месече, слабо има преди, показва данни на европейската официална статистика. В същото време, или ми прочел ти е това, да не кажа част от читателя. В същото време обаче производството в България продължава да нараства за пети пореден месец, и това с най-добро темпо от юни насам отчита Евростат. Февруари, март, април ще изправя така държава. Само България върви добре. По 1000 души вече връщаме на работа. Продължават инвестициите и работа. Имаме такива мощни заводи. Инвестиция за 260 милиона. Подем на производството България.